Здравей, Еми! Би ли се представила? Откъде си? С какво се занимаваш? Здравей, Мими. Да казвам се Емилия Илкова. От град София съм и работя като оператор въвеждане на данни в чуждестранна фирма. Като цяло, това е съвсем накратко за мен, като това, което се занимавам. Окей. А защо, Еми, реши да се довериш на продуктите на Елер и да ги опиташ първо? Ами реално една приятелка ми каза за тях и реално започнах заради дъщеря ми, защото тя много често боледуваше, много често беше на антибиотици. И вече ми беше дошло до гуша да използвам лекарства и затова реших да се доверя на компания Еларк и затова не съжалявам, защото вече 2 години тя не е пила антибиотик. Случва се, нали, да боледува, но го прекарва по-леко, по-бързо и без осложнения. Другото, заради което реших да опитам, е мъжът ми, защото той пък имаше проблеми с дишането заради работата, която работи, постоянно вдишва прахови частици и ти казваше, че има болки, не може трудно си поемаше въздух реално. И му казах да опита и той взе, че ме послуша в крайна сметка и след 1 месец употреба на лойто конкретно, неговото дишане се подобри и нямаше го това задъхване, което имаше преди това. Да, ясно, окей. А какво даваш на детето, за да не боледува така често? И какво всъщност ви помага вкъщи, когато се случи някаква ситуация с вирусна инфекция? Ами, дава ми коластра, дава ми витамини, алой с мед или с праскова, като благодарение на тези добавки, както казах, тя не е пила антибиотик. Когато се случи да боледува, просто давам усилени дози и притъпявам всичко, което е започнало или пък просто го пресичам, за да не се стига до по-нататъчни, нали, случки. Да, а на каква възраст е тя, Еми? На 5 години и половина ще стане. Чудесно, значи сте разрешили доста проблеми чрез продуктите. Защо реши да опиташ и бизнес модела? Защото аз знам, че ти когато стартира беше доста скептично настроена не само към продуктите, ами изобщо към всичко. Но кое беше това нещо, което те провокира да започнеш да препоръчваш продуктите и на други хора? Ами нещо, което ме провокира, беше това, че видях резултат от самите добавки, от гледна точка на дъщеря ми, на мъжа ми. Последствие започнах и аз да използвам добавките. Това е като цяло нещо, заради което стартирах с продуктите. Вече от гледна точка на бизнеса, просто реших, че искам да опитам да си докарвам допълнителни доходи от вкъщи, на базата само на препоръка, на личния опит, което така или иначе правя всеки ден. Препоръчвам заведение, да кажем продукт, нещо, от което съм била доволна. Ние така или иначе го правим и затова реших да опитам и този вариант. Супер, чудесно. А какво ти харесва в нашия екип For Life 21? Това, че хората са супер позитивни, супер зареждащи, мотивиращи лидерите са просто уникални. Без тях няма да се справим със сигурност. Човек трудно може да се справи сам с каквото и да се захване, така че много ми харесват тимбилдингите, когато ходиме. Просто екипа сплотява, особено когато се виждаме така на живо. Емоцията е друга, не е само така пред камерите да се виждаме, друга, когато се видим на живо. Супер, благодаря ти, Еми, за това кратко интервю. Пожелавам ти много успех и вярвам в него много силно. Благодаря.